Икономисти прогнозират нова икономическа криза заради намаленото потребление в световен мащаб. Припомняме, че експерти определиха началото на 2016 година като най-лошото начало на годината за всички времена в историята на капиталовите пазари. Поредната доза негативни данни за китайската икономика в съчетание с падащите надолу цени на петрола доведоха до сериозни ценови спадове в световен мащаб. Според бизнеса обаче няма как Европа да бъде засегната от икономическа криза, защото водещите икономисти вече предприемат нужните мерки за противодействие. Действително в световен мащаб могат да се изследват такива опасения, но доколкото на нас ни е известно, преобладаващата част от икономистите в рамките на Европейския съюз, които фактически са определящи по отношение на решенията както на Европейската комисия, така и на Европейската централна банка, търсят всякакви възможности с оглед на увеличаването на потреблението, точно като контрамярка срещу това, което се получава на другите големи пазари, като например на китайския пазар. През първото 3 месече на годината общият износ на България намалял с 1,6 на 100, анализират икономистите, което говори за свито потребление в другите европейски държави. Интересен е обаче и фактът, че има свиване на вноса. И от такава гледна точка напълно логично е нашите дружества, които са износители, да се насочват към други пазари. На фона на свитото потребление в световен мащаб у нас ситуацията е различна. Бизнесът отчита, че към този момент вътрешното търсене компенсира спада на продажбите на външните ни пазари. За радост България има едно задвижване, особено в предприемачеството, особено пък в строителството, защото вие знаете, че банките в България не дават сериозни лихви по отношение на депозитите и хората, които искат да инвестират в жилища, те ползват точно този финансов ресурс, включително и банките пък отпускат и сериозни заеми по отношение на недвижимостта, така че този пазар се съживи и тръгна. Мога да ви кажа, че София от една година и половина се движи много добре пазара. Вярно, че София не е България, но общо взето такава е картината, което води до един положителен икономически ефект край на краищата. Бизнесът отчита увеличено потребление на пазара на недвижимите имоти. Като причина за добрите показатели на икономиката ни според предприемачи е увереността на българския потребител.